Моля ти се, обясни за коренните си проблеми, без да използваш думата със да. А челито не ми дава да кажа какво точно имах и какво точно засучваш с мене. Ама ето ти си долен чалгар, че имам да се капечам. Ето ни отново на тази алейка, където се разхождахме с Кики. Феноменална баничка. Ето я, виж ти я. Ти е баницата на Елито, виж ти колко е изяла. Може ли, ако обичате момчета от кебабчетата, да отворите и да видим какво се случва това тук? Това не прозвуча на удобно. А това е маймунчето. Ето така, покупките от Morrison Amazon Prime пристигат в такива хартиени тук. Така, аз съм готова с фуниките. Ето. Добре, ето това са лампите, които си избрахме за нашата спалня. Тези лампи струват един бъбрик и една лява ръка. Просто направо нямам думи. Never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo. Здравейте! Здравейте и добре дошли в новият влог, който започваме от... Сега, понеделник. Понеделник. След работа. Тък му се прибрал от работа и сме се екипирали и отиваме... И мотивирали, отиваме да бягаме. Направо не е истина. Втори ден последователен. Предното бягане беше в неделя в края на влога. Сега откриваме влога с бягане. Откриваме влога супер енергично и надъхано и кученцата се бият, отивам да проверя какво се случва. А вие, ако все още не сте се абонирали за канала ни, може да го направите с бутончето subscribe и не забравяйте да натиснете и камбанката, защото така YouTube винаги ще ви известява, когато качваме ново видео. Отивам да видя кученцата. Да. А пък, ако ви харесват видеята, може да оставите едно лайкче. Ето едно сладко самче. Здравейте от самчето! Да. Самчето има едно много такова типично дамско излъчване. Но това ще го говорим после. Айде, тя, Елито не иска да ги дели, сигурно иска да ви го покаже и него. Празноглавеца. Преди малко се прибрах и избяга. Отново. Господини, ето... защо бягате от вкъщи? Бягство от затвора! Малко ми прилича на едно плюшено такова, на един анимационен герой от едно филмче. Ох, той направи като анимационен герой се държи, изкараха ми въздуха, докато се занимавам таки. Оскар ми прилича на бисквитилното чудовище от улица Сезам, както и да е. Оставяме вас сега, отчем да бягаме. Оставяме да бягаме. Пожелайте ни да издържим много километри. До след малко. Много не, ама поне тези да издържим. Така, ние вече сме вкъщи и равносметката за днес е 3 км и половина сме минали 4500 крачки. Аз съм много-много доволна и определено днес вече започвам лека-полека да виждам напредък в бягането си, защото вчера спирах доста по-често, а днес спирах може би 3 или 4 пъти. Не съм спирала да се почивам, а вървях бързо, а вчера спирах наистина много. Така че да, аз мисля, че ще има напредък. И не съм се чувствала така изморена, запахтяна, изпотена от времето, когато тренирах бадминтон, когато... Бях 8 клас, това беше наистина много-много давна. Ти не си изморена. Ти просто не можеш още да контролираш дишането си. Това да. Го наблюдавам върху тебе. Абсолютно е така. Но това е въпрос на тренинг. Това е въпрос на инстинкт, който ще се изгради. Само да отворя на кученцата. И просто трябва да продължаваме да го правим това нещо. Много готино, между другото. Не знам за какво днеска е учил по-малко като цяло. Какво е учило? Учило е по-малко разстояние в сравнение с това. Не с вчера бягането, въпреки че бягахме един и същи маршрут, както и да е. Електроника, никога не може да и се има вяра, но винаги може да вярваме, че сме се пораздали, когато има пот, запахтяност и усмивки на лицето, защото спорта долу-горе точно това дава. Да. Аз си мисля, между другото, че с времето ще започнем да увеличаваме разстоянието. Може би с времето ще започнем да правим по още една обиколка, защото ние сме си набелязали тук в кварталчето едно кръгче, което си правим. И един маршрут. И да, надявам се след време да правим по две обиколки, по три обиколки. Да, наистина съм много доволна. Искам да кажа нещо. Искам да кажа нещо, тъй като май ще бъде за втори път. Така, относно тортичката, която видяхте в предния влог, която аз така... Пак ще сложа някъде около нас. Да, точно тя тортичка, когато я... когато режех парчетата.
Значи, мога да ви уверява в нещо, че тази торта вади 12 парчета. 12 хубави парчета, като уния, които отрязах. Защото една кръгла торта, когато я разделиш на 4, от всяка една четвъртина вадят 3 парчета. 3 парчета от 4 четвъртини ми правят 12 хубави парчета. И така. Между другото, да, подкрепям това днес вече. В това видео вече съм на твоето мнение и ще кажа защо аз винаги трябва да имам доказателство, за да повярвам в нещо. Да. Днес, когато си рязах едно парченце от тортата сутринта за кафенцето, как звучи? След като съм бягала, обяснявам за торти. Си яде торта днеска ли? Да, ядах едно парченце и в момента мисля, че има малко повече даже от половината. Всъщност не. Погледнах в хладилника и в момента има точно половин торта. И се върнах назад, за да помисля колко парченца сме нарязали. До тук може би сме нарязали 7 парченца, има половин торта. Да, значи наистина има поне за още минимум 5-6. Едно си го пропуснала, значи предполагам, че ние, щом сме отрязали половината торта, ние... Ние сме отрязали половинка, но още половин торта, да кажем от нея да излязат още 6 или 7. Значи Кики е прав, дай 5. Слагаме печат, Кики е прав. Това много рядко може да го чуете. Или то е много опака. Много мръсен преселник. Изобщо не е вярно. Да. Винаги когато аз не съм права, съм готова да си призная. Не дей да ми намигаш. Сега ще вляза първа в банята. Ти тук се замириш, аз сега ще е скъпя. Да, добре. Да, а пък ти тук се стои миризлив. Какво? Аз не мириша. Може да съм потен, но не мириша. Той, че си купила нов файски там био дезодорант Роков, такъв ролон против изпотяване, ти да правото да ме обиждаш на миризма. Може да съм потен, ама не мириша. Добре, другото, за Коледа ще ти подаря също. Не, няма нужда. Моля ти са. Ако има нещо, аз ще кажа от кой имам нужда да ми купиш. Аха, добре. Без излишни харчове. Така. 13 паунда, Боже, не мога. 13, но за кола ли ги похарча нещо, за което искам? За копък направо да не ги похарчиш. Това ще е най-добре, ще спиш да, най-спокойно. Чижо скруч. Глупост. После, после живота го вкарал в батака с мене. Ти след мене ли стана чичо скруч, че аз такъв тазиха, ма как ти иде? Бях тема, тъй стана. Като си взем тя една дет само да харчи, почва че да стискате. Да. Бъй, не те да е знаеш. Срам. Не те е срам. А, що? Що си не харчваш? Много не си измисляй. Сам пари да има пръсти, е тъй направо през пръсти. Работа, не знам. Сигурно, да. Както и да е, само да кажа, може да ви го покажа, ако се реша да си го купя. Като бях с нея в магазина, ми направи впечатление, че са пуснали нещо, което може пък и да го пробвам. Видях, че имаше наливен дезодорант. Много странно. За 25 паунда имаше половин литър такова, където взимаш си го на бутилка и си го пълниш в нещо като пулверизаторче, такова, си го наливаш вътре и се пръскаш и това било здравословен дезодорант. Да, както тези на Wild, които са без алумини вътре. Защото всички останали дезодоранти по магазините имат алумини, който е доста вреден. Не го знам какво има, какво няма, но баска 25 минута. Я кажи сега пред видеото, искам да знам кога ще запишем видеото за това, че трябва да отговорим на въпросите на хората от поста, който зададох. Да, ще го за... Да, започваме тук с обещанията. Не, тук ще го изреш. Няма да го изреш. Ще го изреш. Не, няма. Видео с въпроси и отговори ще направим. Имате даже още такъв един... имате още време, където да ни задавате въпросчета. Може би Елито ще пусне някой снимка, където да не, пусне още въпросчета. Не, въпросите, които са от поста са достатъчни. Даже може би ще трябва да направим две части само от този пост. Така че да. Смисъл, ние нямаме нищо против. Ако искате, задавайте ни въпроси, но просто самото видео ще се... Тя знаеш колко бързо отговарям на въпроси. Ох, ние двамата много разтягаме около ми, не виждаш ли? Сигурно хората го виждат, ама никой не смее да ни го каже. Аз мога много бързо да отговарям на въпросите, че може и още. Пък ако имаме много въпроси, ще направим втора част. Да.
И аз така. Особено, ти колко изчерпателна трябва да бъдеш. Ти пък, защото изобщо не си. Айде, учвам да се къка. Като тръгна да обяснява нещо, някой път направо се губи. Забрава откъде и тръгнала. Сега ще един час в банята нарочно. Айде, до след мъничко. Взимам си телефона с мен, за да слушам Галина Язис, новата им песен. Елито е чалгарка. Ти докато бягаше навънка, какво пееше? По-по-по. Аз та другия път, ако не те запиша. Майтапех та. Признаеш, че харесва тази песен. Аз как да запея. Чакай малко, кой знае чуролинки на Азис? Защото аз тази песен я знаех. Мога да се я пусна. Не, чакай, тази песен аз не я знаех, а пък ти един път ми беше запял чуролинки, линки. Знаеш, защото си малка за ти. Ама ето, че си долен чалгар, че имам да се капеча. Аз съм готова, взех едно душче и сега слизам при Кики, за да го видя той какво прави. Мирише на яйца и подозирам, че прави вечеря. Вижте къде изпинка самчето. Тя винаги спинка тук долу на стъпалцето. Така ли, бабулинка? Какво правиш ти? Добре ли си? Привет, аз се включвам от следващия ден. Днес ми е ден за почистване на къщата и също така днес трябва да си боядисам косата, но преди това ще изведа самчето и Оскар на разходка, защото поради някаква причина Оскар е застанал пред входната врата, не спира да скимти и да скача по нея. Иска да излиза съответно. Опитах се да го залъжа с градината, но това не се получи. Така че да, в момента ме чакат. Ето ги. Ще ходим ли навън? Ще ходим ли на разходка? Разходка? Да, виждате за какво става въпрос. Оставям ви и излизаме и ще се включа след мъничко. Вече сме навън и мисля, че това дърпане би трябвало да ви е познато. Типично за самчето и Оскар. Ето малко и от нашето кварталче. Ето ни отново на тази алейка, където се разхождахме с Кики. И реших да дойда отново тук, за да се разходят хубаво кученцата, понеже разстоянието е по-дългичко. Така, Кики се прибра от работа, ние с кученцата по-рано се разходихме и светлината ни направи умопомрачителна. Нищо няма на светлината, молеца. Хора, току-що станах свидетел. Между другото, влога вече е открит, нали? Открит е. Знаете са, че и ден 2. Да. Здрасти от ден 2 и от мене. Току-що станах свидетел на нещо брутално. Сега имаме си такова стативче, където се слагаме телефончето там. Той е такова на винче. И телефона има си такъв държач. Трябва да се развърти, нали, да се офиксираш така. Или ту направо играй канадска борба с него. Направо почна да го крипи. Да прави, защото ти разпори турбата в бутс. Ама молеца, не мога да ми сравняваш статив за 100 паунда с турбичка за 12. Е, колко... Не чак 100 паунда. Ми някъде там. Моето включване беше свързано с това да кажем, че успешно имахме две подред бягания. Направо сме счупени двамата, поне аз де, от мускулна треска и в момента нямам никаква силичка. Имах многото голямото желание да направим и трети рунд. Ехе, ела да виж какво става, скривам светлината с главата си, направим и перфектния кадър. Ей, няма, мърдам. Няма да мърдаш, стой! Както и де. И така, какво ще я да ви казвам? Да, включвам се с един съвет. Днеска нямам никаква силичка. Yes. Моя съвет към вас е най-отговорно, това е, нали, има етап, обаче си бруталната истина. Опичайте си яйцата. Хубаво си опичайте яйцата. Когато си ги готвите, той да. Не си ще говори. Вчера на Тигана си направих аз там 4 яйчица с 2 белтъка, всичко точно, протеинче едно друго, обаче яйцата не ги завъртях и те останаха едни такива рохки жълтъци. По принцип съм ял рохки яйца, даже мога да кажа, че нали, нямам нищо против тях. Да, ама те са купешки от чужбина и т.н. нататък. От 4,5... Моля ти се, обясни за коремните си проблеми, без да използваш думата с дъл. Ако обичаш, няма да така че. Моля медицинското наименование да кажа. Да. От 4,5 имах... Имах, значи елито не ми дава да кажа какво точно имах и какво точно се случваш с мене, но... Кажи, че... Какво да кажа? Чакай, ще кажа. Искам да кажа, че от 4,5 има много тежка на разхлабеност в корема.
Направо беше брутално, едва съм отишъл до работа. По едно време направо мислех да спирам из полята. Беше предизвикано с вълни, настръхвания. Защо се смееш? Това е нещо гадно, което ми се е случило. Моля се, не бъди така садистична. Та, обичайте си яйцата. И не ги миксирайте с храни, дето. Прекъснахме видеото, защото телефона ми пак реши, че нямам памет. Аз 3-3 и то пак няма памет. Ще се разправяме ние с тези в Apple. В Apple. Не се казва Apple, казва забележка. Apple. Ох, не знам вече. Добре, какво ще правим ние с теб, Кики? Тук имаме една тарелка с кебапчета. Минаваме на вариант печене на кебапчета, дано да не са като вафлите от него магазин. Да, защото те са от там. Ще мина на 24 часов фастинг. Не фастинг, ами проблеминг, направо ще ходя. Не знам на системи, сигурно болницата. Та, поради тия всичките работи, където ви ги съобщих преди малко, малко съм отпаднал, така, след едно кафенце всичко е наред, записваме, да навидите. Да, ще записахме първото видео за TikTok. Да, може да намерите там. Да, спите. Ще сложа някъде тук да видите как е точно името на профила. Да ни откриете и да ни последвате, ако искате. Ако искате, ни въкараме на сила. Да, но последвайте ни. Добре, ще печем ли кебапчета? Ще ги обичем. Да ми пусеш баницата и да кажеш дали е хубава. Да, елито ми направила баничка между другото. И аз веднага се спуснах на кафенци, викам няма да се развалям вечерята, защото да хапна баничка с кебапченца. Чакайте да ви я покажа. И така, тя ще ви я покажа сега. Така, ето я и моята феноменална баничка. Ето я, вижте я. Той е баницата на елито, вижте колко е изяла. Колкото го няма в тавата, толкова се опаткава. Глупости, не съм изяла толкова тук, защото сложих в твоята чиника и аз съм хапнала едно-две такива парченца. Не дей да лъжиш пак. Тя само на лёх не издържа. Ще сложи едно парче, сложи си три и така. Пак долно лъжиш. Долняки. Така, докато сме все още на вълна тренировки, бягане, опити за тренировки, опити за бягане и така нататък. Днеска е фиксирано ден почивка за нас, но днеска стана на въпрос нещо, което ще ви го покажа малко по-нататък във видеото. Коментирах моите резултати с своя колега, като стана ясно, че е много важно разтягането преди и след тренировка, след въпросното бягане, без значение колко е било продължително, дали е било вървени или какво е било качеството на тренировката ви, защото за вас може да е било нещо кратко, нещо не много сполучливо, но стреса, който сте нанесли върху вашите мускули и тялото е бил като за доста добра тренировка. Когато бягате, ви се покача сърдечния ритъм и когато спирате да бягате, седайте поне една-две минути да вървите, защото стреса, който нанасяте върху сърцето си е доста голям. И може да го изолирате като постепенно намалите своя сърдечен ритъм с вървение. Благодаря за вниманието. Чао! Тъкмо започваме да печем кебапчетата и Керан включи опти грила на Тефайл. Аз си помислих, че ще ги печи на българската скара отвън. Защо на вътрешната скара? Няма да станат вкусни сега. Защото навънка е малко студено и ще може станат да сложи грейката. Може да се довериш. Да не вали червен сняг. А? Да не вали червен сняг. Не, ама е студено. Така ли, февруари месец, кой ходи по къси шорти и по тениска, сега изведнъж ще стана студено, като трябва да печеш кебапчетата. Ма ти нещо ще ги направи хубави. Една женичка на беше питала дали сме доволни. Да, доволни сме. Много сме доволни и тази скарчка си я купихме от Кърис. Даже може да сложа тук снимка някъде отстрани, за да видите точно. Върши идеална работа. Но да. Откакто ние имахме, беше изпратена в България и специално накарахме майка да ни я върне обратно с колетна пратка. И откакто се е пратила, това е може би второто най-използвано нещо вкъщи. Ай, третото, защото най-използваното е кафемашината. После кака-елка, робота. Кака-елка, да, ние върши много хубава работа. Аз съм доволен. Най-вероятно сега искам да сте наясно, че едно хубаво барбекю външно, там на газ или на такова на въглища, може да е идеално. Но това е много добро решение
което се доближава и не отстъпва по никакъв начин на лето, но зависи ви как ще го направите, марината и прочее. Но довери се на момчето от кебабчетата, ще направя много хубави гибабчета. Добре. Да, ще видиш, ако ги издеш, ще викам гиби. Ще викам гибито. Имай късмет да не ги направиш хубави. Еми, ще ги направя. Добре. Що да не ги направя? Ако не ги направя, кой? Все пак съм чието от кебабчетата. Залагаме доста на тебе. Ако не ги направя, ще дадим на самчето и на Оскар. Да, да, друг път. Ей, Уитни. Уитни, гледате ни, че запея. Ай запей ми, ама искам нея песен. Като това, като Друме. Да, Друмето и то много купе, момчето. Да. Направо... И на мен много ме харесва. Ако изкара албум, ще се го сваля между друго. И аз да, ще се го купя на диск. И аз ще се го купя. Да, ето ги кебабченцата. Включи ли на Сосич програмата? На, за надинички. Не се казва Сосич. Надинички, добри. Сосич се казва, май тата са. По повод на... На нашите така... способности да говорим чужди езици. Така, аз сложих масата и сега да видим и кебабченцата на Кики. Може ли, ако обичате момчето от кебабчетата, да отворите и да видим какво се случва това тук? Това не прозвуча много добре. О, да видиш кебабчетата на Кики. Изглеждат много добре. Ами да, ти ги правиш кебабчетата. Не да знам пак какви глупости си мислиш. Mm-hmm. Изглеждат много-много вкусно. Ето ги кебабчетата на Кики. Между другото, грила работи добре. Не съм засичал време, но... Да се надяваме, че няма да са сурови, да. Ето е салатката. Сложих малко лук и магданоз също така, баничката и така. Готови за вечер. Привет, аз се включвам следващия ден и не знам как така се получава, че през по-голямата част от времето, като снимам, се намирам в кухнята, но както и ден, няма значение. Днес, между другото, ми беше ден за пазар, трябваше да изляза да напазарувам, имах и други неща да свърша, но за съжаление навън супер много вали, така че ще направим пазара онлайн, защото не ми се хваща такси, честно казано. Ще поръчам днес нещата от Morrisons и до няколко часа ще ми ги доставят, тъй като на Tesco, за съжаление, всички слотове, всички доставки за днес вече са изкупени. Трябваше от предната вечер да го направя този пазар, но няма значение. Не знаеш, че ще вали, просто исках да изляза, да се разходя и да свърша всички задачи. Но сега опцията ми е Morrisons. Аз пазарувам през Amazon Prime и така до няколко часа покупките са при мен. Другото, което трябва да направя, е да напълням една съдмяна, да поизчистя малко кухнята и след това ще поработя по първата поръчка от нашият нов адрес, от нашият нов дом. Защото всъщност последната поръчка, която изпълних, беше през юли месец и от тогава всъщност не съм работила. Знаете защо, знаете какво се случи. И така, започвам и много се вълнувам. Нямам търпение. Днес ще правим фунийки с домашен крем. Разбира се, ще ви покажа как изглеждат. И така, сега започвам първо с съдмялната. Щях да забравя да ви кажа, че днес очаквам, между другото, едни много красиви лампи за спалнята, които през идните дни ще монтираме. Още малко декорация ми трябва и влога за крайния резултат от спалнята съвсем скоро ще бъде готов. Просто нямам търпение за тези лампи, много-много се вълнувам, защото точно тях се бях избрала и търсих вариант за по-ефтини. Но, за съжаление, нищо не ме грабна, нищо не ми хареса толкова както тези лампи, така че да, много се вълнувам, нямам търпение. Дано да дойдат, всичко да е наред, да няма повредени, да няма дефектни, както Кики казва, дано да се дойдат както трябва. И така, добре, вече наистина се захващам да чистя кухнята до след мъничко. Между другото, тези части на скаричката се махат и аз ги мия в съдомялната. Виждате колко зле изглежда в момента. Това е от кебабченцата, които си пекохме с нощи. Сега ще ви покажа как точно се махат. И ги слагаме в съдомялната. Ето така. От това копченце тук, надявам се, че се вижда, се махат. Малко ги мия с капичката и с вело.
за да махна каквото има по тях като храна. Ето тази, тази част тук, не знам точно как се казва, която събира мазнината и всичко, което се оттича, също се маха и ето това остава от цялата скара. Всичко това сега ще го измием, става като ново. Така, аз съм готова, изчистих кухнята, навсякъде съм се забърсала плотовете, котлоните, всичко е абсолютно чисто. Сега се чакам продуктите, за да започна вече и да работя. И сега ще пуснем кака Елка да изчисти тук в кухнята, всъщност на целия първи етаж, за да пусне прахосмукачка и моп. А за целта ще ви покажа какво ни трябва. Ето така, ето как се получи, всичко е чистичко, подредено. Нямаме много декорация, но за сега малко така. Сега пускаме кака Елка и за целта ще използваме ето този препарат на флаш. Сега ще напълним в контейнерчето за мопа и също така ето тази кърпичка. Всъщност имаме две такива резервни. Между другото не е мръсна, изпрана е, но не знам защо е останало тук едно петънце. Няма значение, иначе аз си ги пера след всяко пускане. И така, хайде да я заредим сега. И така, докато си чакам продуктите и докато кака Елка почисти, аз започвам да обработвам влогчето, което в момента гледате. Господине, вие какво ще правите? Ще ми правите компания и утре ще ви изкъпем, нали така? Утре ще ви изкъпем ли вас? Ще има ли баня утре? Да, ще има, обещавам. Да, защото може би вече от 2-3 седмици не сте къпани целите. Имам в предвид не само лапичките. Нали така? Вие сте най-най-сладките пухчета на света. Вие къде отивате, Катерачо? Оскар, какво прави момченците на кака? А това е маймунчето. Господини, защо сте толкова хубав днес? Дали ще изпече навън, за да излезем да ви поразходим маничко? И вие сигурно това се чудите. И така, покупките пристигнаха и то точно на време, защото кака Елка тък му изчисти, изсъхна от мопа и вече може да започвам да работя. А между другото не успях да сгубя абсолютно нищо от това, което ви казах, че ще започна да монтирам, защото отговарях на клиенти, отговарях на коментари и просто не успях да сгубя даже и 2 минути от влога, но няма значение, това ще го направя до вечера или пък утре рано сутринта. Ще видим как си да е. Сега ще ви покажа покупките. Ето така, покупките от Morrison Amazon Prime пристигат в такива хартиени торбички, много добре, много прилежно опаковани и сега започвам да разопаковам. Вижте какво слагат в торбата, когато има нещо, което трябва да стои охладено, като месо и разни такива млечни продукти. Вътре слагат ето такива пликове с лед, което е много интересно между другото. Да, тук имаме един айсберг. Имаме доматки. Краставица. И от моето най-най-любимо кисело мляко, този път реших да взема от това, а синьото на Онкен между другото го изядохме и затова се наложи да взема още.
Тези пликове ги оставям тук и след това ги изхвърлям, просто защото не ми трябват. Така, тук в тази турбичка нямаме нищо повече. Разопаковаме и последната. Аз малко съм забравила какво съм купила, но няма значение. Така, тук отново имаме от този плик, защото съм поръчала пилешко филенце. Имаме прясно мляко, което щях да кажа, че е потекло. Ами да, потекло е. Не знам как са го носили, но е потекло. Явно бутилката е спукана и ще се наложи сега да го прехвърля в тази, която имаме в хладилника. Добре, няма проблем. И тук имаме едно масълце. Май, това е целият пазар. И така, целият този пазар, който виждате, е на стойност 27 паунда, като доплащам още 4 паунда за доставка през Amazon Prime. Лично на мен ми се вижда малко скъпо за всичките тези продукти 27 паунда, но няма значение. Сега започвам да работя. Сега ще прибера пазара, ще присипя млякото в една друга бутилка, която е здрава и не изпукана, и след това започвам да приготвям фуниките и ще се включа, ако има нещо интересно. И така, аз съм готова с фуниките. Ето така се получиха и след малко ще ги напълним с домашен млечен крем. Нямам търпение да ви ги покажа вече и в завършен вариант. Не като да не сте ги виждали, но все пак. Да, не като да не сте виждали всички мои сладки торти, но все пак много се вълнувам и споделям това с вас, защото това е първата поръчка от нашия нов дом, от моята нова кухня и просто момента е много-много вълнуващ. А, и между другото да не забравя, пристигнаха лампите за спалнята, после ще ги разопаковаме заедно, ще ви ги покажа. А това как ги монтираме ще видите в следващия влог, който ще бъде на тема, че вече финализираме ремонта в спалнята. Така че да, сега само ще ги видите чисто визуално и нямам търпение вече да видя как ще изглеждат в спалнята. Ще трябва, разбира се, и да пребоядисам по лилия, който вече купихме, този бежовия, ще трябва да го направя в бяло, за да си пасва, но да, както да е, ще ви покажа после. Сега започвам да пълня фунийките. Така, вече Кики си е вкъщи, аз приключих с фунийките. Напълнила съм ги и утре само ще ги сложим в кутийката и ще чакаме клиентите да дойдат да си ги вземат. Искам сега да ви покажа нещо. Преди тя да ви покаже нещо, аз искам да кажа нещо. Кажи. Човек, който ви прави долни номера, се казва долняк. Това си ти. Кики тире долняка. Си ти с магарешките уши. Чакайте малко сега, ние ще ви покажа, не го слушайте. Така, вижте какво става навън. Вали. Не вали, напръскани прозореца. Излизам да покажа. Малко сега, добре ли? То може и в момента да не вали, обаче искам само да ви покажа. Не, тихо сега. Искам да кажа, погледнете за какво небе става въпрос и колко е мокро навън. Светлината е ужасна. Така, да, намалих светлината, защото е много светло. Погледнете колко е мокро навън и Киран ми казва да ходим да бягаме. Ето, то даже просто ми капе на ръката, аз мога да го усетя. Ама ние сме машини, ние сме войни, ма трябва да ходим да бягаме сме? На човек. Ама аз не съм никакъв войн, молите са. Ти кът не си, аз съм. Ами хубаво, отива, ако искаш на маратон в този дъжд. Заради тебе се провалям. Заради мен се проваляш? Да. Така ли? Да. Според мен, заради мен успяваш в живота. Ей, още като тръгнахме, би спрях да бягам заради тебе. Така ли? От тогава почнах да пълня. Аз мисля, че с мен даже така... Аз за моето напълняване обвинявам тебе. Аз мисля, че напротив, даже с мен си по-успял в живота, извинявай много. И в бягането. Е, в бягането може да не си... Бягането се провали. Добре, в момента човека иска да излиза да бяга, при положение, че навън вали. Много се извинявам, обаче после ти като се разболееш, ма разболееш мене. Като си психически болна, да не си ма разболявам. Аз съм психически болна, така ли? Ако съм психически болна, това е заради теб. Не изглеждаш на нормален човек, да знаеш. Така ли? Ами то след 13 години съжителство с теб е нормално да не съм добре. Хайде сега да ви покажем лампичките, той никъде няма да отива. Мисля, че е по-добре май в кухнята, защото тук светлината е много зле.
Защо ти е мокра така цялата тениска, извините, господине? Защото подпирам тук и там за той. Защото се подпираш? Сега пак ма си можеш да ме покажеш най-кирливите ми дрехи, нали? И ти идваш от работа, нормално е да са кирливи. Нямаш търпение. Хората да също ходят на работа. Да, хайде, отваряй. Отваряй и дано да ми стигне паметта на телефона, защото пак поудява. Ох, това са моите толкова дълго очаквани лампи, за които ви казах по-рано и не успях да намеря по-евтини и заради това взехме тези. Корекция, заради които видеото с нашата спалня и ремонта на нашата спалня в част 2 е задържано. Не само заради тях, а заради другата декорация, която искам да сложа. Да, снимаме. Да говоря ли по-високо? Отваряй имаме... по-бързо, че нямам търпение да ги видя. Стереопорче. Опа! Полека ще ги счупиш. Ама молица по-внимателно, има тук разни стъклени неща. Добре, това са фиксира на тавана. Тук имаме пръчици, които ще спуснат тялото от тавана. Искаш ли да... Искаш ли направо сега като го сглобим като тип лампа вече да го покажем? Моля. Добре, ето това са лампите, които си избрахме за нашата спалня. За страната от нощните шкафчета, за двете страни. Затова сме взели две такива лампи. Само едната я сглобихме, за да видим точно самата сглобка. Тук проверихме дали тази другата е здрава, защото сега няма да я сглобяме. Просто сме спокойни, че всичко е наред, че няма нищо счупено. И кога кеки не, отриваме вече в други ден, може би в петък, защото ти тогава почиваш и тогава ще ги сглобим. Да. В смисъл ще ги монтираме. Ами, евентуално или утре след работа, или в петък сутринта. Ама не, може би в петък, защото навън е много тъмно и спалнята ни тя е много тъмна и по-добре да бъде в петък. Добре, в петък ще бъде, мила моя, в петък. Харесват ли ти? Какво? Защо ме питаш дали ми харесват сега? Еми, защото ще стоят в нашата спалня. Да, харесват, обаче много ми харесват. Май нищо не е много. Невероятно са. Казал съм ти, не дей да ме питаш изобщо за тези лампи. Тези лампи струват един бъбрик и една лява ръка. Просто направо нямам думи. Престани! Не са толкова скъпи. Смисъл, да, не са ифти, няма... Добре, аз така или иначе... За мен са скъпи. Между другото, в видеото, което е свързано изцяло с ремонта, ще опиша всяко едно от нещата, колко е струвало, за да видим в крайна сметка колко точно ни е коствал въпросния ремонт, който не е чак толкова голям ремонт, нали, не сме разбивали някакви стени и така нататък, но все пак си вид ремонт, да. И така, да, ще видим дали е излязъл бюджетно или не. Аз мисля, че средно бюджетен ремонт, не мисля, че е от най-скъпите. Даже коника мехтин, но ако питате Кики, ще ви кажа, че е скъп. И така, добре, сега ви оставям и ще се включа, ако има нещо интересно. Привет от следващия ден. Днес, между другото, съм се събудила в 4.59 сутринта. Не знам защо толкова рано. Това, което чувате, е Оскар и неговата играчка. Да, събудих се рано, изпих едно кафенце, започнах да монтирам влога, който гледате в момента и сега ще опаковам фуниките, след което продължавам с влога и с задачките за деня. И така, ето как се получиха нашите фуники с орехчета са и домашен крем, както ви казах. Сега ще ги опаковаме вече напълно. И ето как се получиха. Вие не виждате за първи път тази опаковка, за който ме следва отпреди. И вече ще си чакат клиентите да дойдат, да се ги вземат и нямам търпение да ги опитат. И така, мили мои, аз продължавам с задачките за деня и мисля да сложа край на този влог тук, защото май стана прекалено дълъг. Надяваме се и това видео да ви е било интересно и приятно и поне веднъж да сме ви накарали да се усмихнете. Благодарим ви, ако отново сте отделили от времето си за нас, за подкрепата и милите думи. Целуваме ви, прегръщаме ви, чао и до следващото видео! Never met someone like you. Oh, to your mama, she a blessing. There's nothing that I would undo.